7. Да слизам, да го вада! Дето да дойде до там. Марсинякът ти. Райко лош мотор ти е продал, сега ще кажеш. Тук е за зелен режим. Аха. Показа ли? Показа. Да ти помогна ли? Ти ми помогна вече. Аз викам, сега ще направи бати клипчето. Най, се искам. Тук сте бръмбари, леко хубаво. Не мога да го изкарам догоре, само да слизам. Сега ще доби колката си. Отстрел ще управя. Аз му го поискам. Анди, къде страда? Айде, Анди! Ето мотор.